Банда, в това видео ще се постарая да проследя цялото пътуване, както и ден по ден как върви изложбата в Англия. Това е може би една от най-големите изложби, които се провеждат за годината. За тази изложба трябва да сте спечели предварително квалификации, на които вашето куче да е спечелило класа си, т.е. трябва да има минимум цъци под изложба, на която се дават квалификации. Изложбата се казва Крас в Англия, Бирмингам. Смятам, че ще бъде доста интересно видео и с това видео искаме да сложим начало на една поредица от видеа в нашия канал за много повече информация, свързана с кучетата, работата с тях, развъдници, треньори, хранени, абсолютно всичко свързано с кучета ще се постараем да направим доста видеа през годината. Така че абонирайте се, харесвайте, споделяйте, това ще бъде страницата, която ще дава толкова много информация за кучетата и се надяваме да бъде полезно на всички вас. Банда, вече съм на ЖП гарата във Варна. 9:20 тръгва моят влак към Пловдив. Отиваме да видим какво се случва. На война като на война. Банда, не съм се качвал на влак може би от 13-14 години. Първата година, на която бях студент. Но ще бъде интересно пътуване. А това е целият багаж, с който тръгвам. Пристигнахме в Пловдив и тук продължаваме към София и вече отиваме към Англия. Здравейте, банда! 4:54, 4 март. Минахме Сърбия, вече сме в Хърватска и продължаваме напред. Здравейте, банда! 24 часа по-късно вече сме в Австрия. Лесен бак. Да, ще го взема този. Не искаш да взема? Борко. Да сложим кученцата и продължаваме към Англия. Имаме малка драма с ферибота. Трябва 4:30 да сме там. Ще видим дали ще успеем на време. Hi, English? 11 Good card. Thank you. Bye.
които влезнаха. Точно нас спряха естествено. Но всичко е точно. Продължаваме към Англия. Остават малко над 1000 км. Все още в Германия. Не напреднали много. Все още сме в Германия, поредна спирка. Да раздвижим малко кученцата. Борко! Big to finish. Борко! Спира! Спира! Какво ще включиш? Поредна спирка в Германия, зареждаме. Някакви моторчета има. Бетичка. Сега с птичка. И жените казаха, че ядат. Къде? Макдоналдс. Аз да кажа, че няма да пипна нищо от тук само. До Франция и ще видим какво става на ферибот. Гледаме за камерата. Последно зареждане във Франция и отиваме на ферибота, дано да напуснат там. Може би. Поли спанак вътре. Метри преди порта. Дано да стигнем до порта, че да напуснат. Трябва да ги снимам преди ги залепим. Имаме стикери, че с кучета са платени и отиваме на ферибота. Където и да е той. Фери идваме в 4:30. Тук е следващия чек. Какво ще правим тук? Къде ще чакаме 4 часа, не знам. Сега ще върнат на едно някъде. Тук влизаме в някаква тъмна черна стая. Тук трябва ли да спрям нещо? Май сме на скенера, ама ще положим. Аз тук я знам това. Стоп, не можеш надясно. Стоп. Можем наляво. Бах ти пристанеш. Моля, дръж са. Да не нагона. Кой е? Ние сме с Volkswagen, ще избягаме.
Много минахме някаква странна проверка тук. Те са англичани, са много забавни хора. Много впечатление. Какво видяхте сега? На коя лента трябва да карам? Запуснам тази от тук за помощник навигатор. Коле! Коло! Ела да види камерата, бе. Коло! Устя, коле! Не знам какво се вижда, но това трябва да е туалетна също. Имаш тръбички, да се изчистиш, да се почистиш, да се изхвърляш където трябва. И коло! Да видим какво ще спрати. Къпнето. Можеш. Което можеш. Аз мога да споря тук на тези диванчета. Ей, банда. Добре дошли на ферибота. Пътуваме към Англия, става около час и вече се приближаваме до крачка от Бирмингам. Банда, пристигаме в Англия. Добре дошли в Англия. Всичко е наобратно. Последна спирка преди Бирмингам. Сложим всичко набързо. Хапваме по английска закуска и продължаваме на трети път. Ще го прибирам? А? Знам. Господин Важен, ти ли си? Ще е сок. Господин Важен. Здравейте, банда! Имаме мисия да се намерим къща, в която ще живеем няколко дена. Описанието е доста кофти, но мисля, че бях видял по-рано вратата. Ето я. Не е тя. Ето го моста. Къде е мост? Това е мост. След моста вдясно търсим четвъртата улица. Какво пише? Мама, мост е около 10 за
Ето го първия път. Ето го втория път. Третия път е тук. Четвъртия път е точно на десния завой. Май това дето минахме. Май беше, ама тук сега как там обратен. Сега гледай какво ще направим. Поле? За съжаление, нашата ще е най-гадната от всички тук, които са в района. Винаги така става. Какво искате да дадете на як се оплаквайте? Никой не се оплаква нищо. Просто споделям. Споделям. Виж. Но трябва да идем от другата страна. Сори. Това беше стрес. Шах! И ще идем от другата страна. Дай тук някъде вдясно да идем. Това е, да. Тази къща ли сме? Да, Хев Котич. Сега трябва да влезем, да отворим. Само тя е необитаема. Това е нашия късмет толкова. А това защо го държа? Държи си отнимаш. Така ли? Ама ето бейка... Да, бе, да. Не сме много далеч от магазина. Там имам продължение на... Да, включително глас. Шумна глас включиш. Долната част на лента има полза, така че отворете това и да не се пред Задължително я затворете. Насечете се нагоре, като карате покрай главната къща отляво, докато стигнете до завоя в горната част на лента. Видите наляво около завоя и паркирате точно пред Бейк Хаус. След ние тук не можем минаваме. Колко много птичета има. Трябва да се затворя. Квестът към къщата продължава. Малко. Сега каха ляво да точно. Постоянно после ще ходим да гледаме. Кой има под завеси. Това бялата врата. Там не може. Си, не. Това е къщата на ужасите. Не, бе. Не е това. Това е с квадрат. С такъв покрив, ако не беше такъв. Как бе, този? Не, бе, виж, този покрив не е такъв. Такъв ми пътя. Тук има път наляво. Чакай малко, хайде да видим. Трябва да е малко сега. Не е тази форма. Смотри. Това е обещал. Кръгло си направил човека. Си забил БМВ-то. От БМВ-та не мога да хора. Това ли да е къщата? Това е просто да снимана от другата страна. Къде я оставим? Карай. Аз запускам. The Bake House е тук. Ето го и ключът към сейфа. Код, моля. Yes. Welcome home. Доста крипи изглежда като цяло. Има ли някой? Има. Има котлон, бе. Да, бе. Не, бе. Изглежда доста приятничко отвътре.
Доста добре. Пробата станахме сутринта по 5:30. С моето кушата хапнахме и сега пътуваме към залата в Бирмингам. Не знам дали ще ми стигне цял ден да ви покажа всичко, което искам да снима. Даже и ножови предлагат хората. Направим една бърза тренировка с полю.